И рече Бог да дойдат над земята животни и зверове според видовете им. И стана така. И видя Бог, че всичко бе добро. И рече Бог и създаде човека. Сам го създаде по свой образ и подобие. И благослови го да владее всичко живо по земята, да обича и закриля всички твари във водата, по земята и въздуха. И рече Бог: давам тревата за семената й и дървото с плодовете си за храна на човека. И рече Бог: давам и наземните зверове и на въздушните птици и всичко, що пълзи по земята и има живот, и човек да не посяга на живота им. И видя Бог, че всичко, що направи, бе добро. И стана вечер, и стана утро. 6